Продължаваме от студиото на предаването Делници. Казвам и от ваше име, уважаеми зрители, добър ден на господин Иво Инджов. Добре дошли. Здравейте, господин Колев. Радвам се да ви видя, експерт по политически комуникации, доцент, преподавател по журналистика в Великотърновския университет, Свети Свети Кирил и Методий. Господин Инджов, в интересна седмица живяхме тези дни. Ние въобще живяхме в една много интересна година. Да. И тук искам да кажа, че тази година беше много дълга. Тя започна през лятото на 2020 година и ще приключи сега на 21 ноември. Имаме една дълга политическа година, която си отива. Вече има развръзка в нея, а тази седмица действително беше много интересна. Но като че ли за първи път социолозите не познаха коя партия ще така спечели, ще бъде водач в политическия живот. Даже не се извиниха, както ви казах преди малко. Факт е, че социолозите на тези избори направиха много грешни прогнози. Изследванията, макар че стандартът е да се каже, че те са само моментна снимка и да, в никакъв случай едно изследване, което е правено, да речем, два или един месец преди изборите, не значи, че резултатите от него задължително трябва да се потвърдят, но самия факт, че социолозите объркаха на практика класацията на всички партии и дадоха такива големи разлики, както има един лав вече върви в интернет, 15 плюс-минус 10%, така варират прогнозите, а показва, че има някакъв системен проблем. Грешат социологическите проучвания напоследък все повече и в Съединените щати, и в други страни, но това, което се случи на последните избори в България, е много симптоматично. Сега за това си има, нали, обяснения. Хората вече им омръзна да гласуват и не са така искрени по време на социологически проучвания, както бяха преди време. Много често си сменят предпочитанията. Виждаме какъв теч има на гласове от Има такъв народ към Продължаваме промяната, от Демократична България към Продължаваме промяната. Само в рамките на няколко месеца, много динамична е политическата ситуация. Това обърка и хората, а не както да речем до преди 10 години, когато години наред един човек, приятелското му обкръжение, дори и семейството му гласуват за едни и същи партии, тогава вероятността да направиш грешка при проучване е много по-малка. А сега, когато нещата се сменят буквално в рамките на няколко месеца или няколко седмици, предпочитанията е много по-трудно, но това не оправдава толкова сгрешени проучвания. Те не успяха да усетят настроението на хората на къде клони. Да. Може би, беше подценена партията на промяната. Да. Продължаваме промяната. Беше наценен ГЕРБ. Сривът на Има такъв народ не беше доловен. Също така Възраждане, като че ли някои даваха, че на границата, но нямаше категорични изследвания, че влиза, нито че формацията на Манолова и Хаджигенов ще отпадне от парламента и т.н. Понеже споменахте Възраждане, преди малко ние излъчихме лидера Костадин Костадинов от брифинг в БТА днес. Той каза, че те няма като че ли да участват в преговори с Продължаваме промяната, ако не им приемат условията. Едно от тях е да отпаднат всички ограничителни мерки и изискването децата да ходят на училище. Можем и вие като университетски преподавател да предположим, че ще предложат и за студентите. А сега аз не съм останал с впечатление, че Продължаваме промяната имат намерение да канят хората от Възраждане на преговори, имайки предвид тяхната програма и техните изказани намерения. Надали те ще бъдат партньор при преговорите, абсурдно е да се очаква за сега да бъдат. Са поканени Има такъв народ, БСП и Демократична Именно, България. Да. Няма да бъдат канени ГЕРБ и ДПС, няма да бъдат канени и Възраждане, това е повече от ясно. Но абсурдно е да се очаква да отпаднат противоепидемичните мерки и без това в България те са едни от най-хлабавите в Европа. Българският модел е най-либерален и това до голяма степен застрашава общественото здраве, но той е такъв, мерките са такива, каквото фактически обществото. Имаше политически популизъм за тези хлабави мерки, това е факт, но повече от това няма какво да се разхлабват.
считам аз. Така, че... Но и трябва да се действа, господин Ижов. Те, между другото, децата се връщат в училище, правят си тестове. Тестовете са безобидни, доста, няма никакъв проблем. Според вас, дали скоро ще имаме правителство, защото наистина трябва да се предприемат спешни мерки за извеждане от кризата и така нататък, да не изборяваме всичко. Този път шансовете за ставане на правителство са много по-големи. Аз съм оптимист и така смея да мисля, че до нова година България може да има правителство около нова година. Заявките са ясни на партията победител. Ще има работни групи по основните проблеми. Това са коронакризата, енергетиката, цените, помощите, не помощите, а средствата за възстановяване от Европейския съюз и тяхното усвояване, реформа на съдебната система и реформа на прокуратурата и на комисията за борба с корупцията. И когато постигнат някакви договорености, вече ще се върви към писмени споразумения и формиране на коалиция. Според мен има нагласи и от партиите, които са поканени на преговори, а в по-голяма или в по-малка степен да се върви към такъв вариант и сформиране на коалиционно правителство. Въпреки, че все още има разделителни линии между тях. Ще видим. До вечера ще обявят Петков и Василев какъв е резултатът от преговорите, които водят днес. Да, това са първоначални, както обявиха, неофициални преговори все още. Но новината от днешния ден е, че Корнелия Нинова си подаде оставката. Това всички разбрахме. Това катастрофа ли е за БСП според вас? И дали вече няма да бъде създадена една по-прогресивна левица сред всичките разправи и скандали? На мен лично би ми се искало да оставката да е път към създаване на прогресивна левица, но трябва да видим дали не е политически театър и опит за тупане на топката до конгреса на БСП, който по устав трябва да приеме оставката и да назначи временно ръководство. И след това да се върви отново към пряк избор. Напълно е възможно, ако се промени съотношението на силите в конгреса, за разлика от досегашното, да се върне старият начин на избор да е от конгреса. Най-вероятно Нинова и нейното обкръжение правят калкулации, че до конгреса има още вода да изтече и могат да се създадат условия, при което тя да оттегли оставката си. Тя вече веднъж го е правила. Това нещо 2019 година, след европейските избори, когато БСП се представи много слабо. Фактически от тогава започна заникът на... Значи след едно успешно представяне на парламентарните избори 2017, когато се състезаваше с ГЕРБ за първото място, 2019 загуби евроизборите, срина се след това на местните избори същата есен и последваха тези три поражения на тези избори. Но тогава да припомня на вашите зрители, че Нинова анонсира, че ще подаде оставка, на практика каза го в публичното пространство, и на конгреса си я оттегли на практика, защото каза, че трябва да се спасява БСП, че има групи, които искат да я завладеят и т.н. Опасявам се да не се получи така. Прав сте, но... И сега. Но все пак, нали, за да има промяна, трябва да има оставка. Да не бъдем все пак толкова черногледи. Така е, да. Но има и нещо друго. Всички ние очакваме и промяната в политическия, икономическия, обществения живот. Но тя не може да се случи, на мен лично ми се струва, в рамките на една нощ. Не, когато спечелиха, да. Да. Промяната става бавно. Ние виждаме, че България има много проблеми. Продължава да бъде най-бедната страна в Европейския съюз с най-висока степен на социално разслоение. На всичкото отгоре и проучването показва, че българите са и най-нещастни, една от най-корумпираните страни в Европейския съюз. Но очевидно сега има нова политическа сила, която дава, не само дава заявка за промяна, излъчва позитивизъм, положителна енергия, нейните лидери и така основните лица, които вече са промотирани в публичното пространство, но като че ли показаха експертиза за решаване на проблемите в рамките на първото служебно правителство, направиха доста неща и показаха каква политика биха следвали от тук насетне. Политика на спиране на течовете на публичен ресурс към приятелски кръгове и клиентелистки мрежи на ГЕРБ и ДПС. Т.е. корупцията трябва да бъде борена по два начина. Единият е чрез контрол върху изразходването на държавните средства и прозрачни обществени поръчки. И другият, разбира се, с реформа в прокуратурата, смяна на главния прокурор, както
анонсира днес категорично Кирил Той Петков. Той даже потреби думата лустрация. Да, това е сравнително нов момент. Те до сега също се обявявали за реформа на, не само за реформа на съдебната система, като цяло и конкретно смяна на главния прокурор и модела на прокуратурата въобще, но той това го акцентира върху него през последните два дни, най-вероятно за да даде ясен сигнал не само за политическите намерения на новата сила, но и за към бъдещите партньори от Демократична България най-вече, които знаете, че за тях това е алфата и омегата в политиката. Аз си мисля и нещо друго. Дали вече след идването на едно по-младо поколение в политиката, в тяхно лице имам предвид, няма да се даде малко по-предна позиция на духовното, на духовния елит на нацията, защото това беше забравено и никой почти не говореше за това. Да, време е да се говори повече трябва за култура, да за образование и въобще за духовното. Защото ние виждаме, че има сериозни проблеми. Неотдавна имаше протести на библиотекарите, хора, хора от галериите. Се не помня кое от двете съсловия точно протестира, но и двете са много ниско. Музеите, работещите в музейните работници. Потресаващо е състоянието в някои обществени библиотеки. Нека да кажем и за висшето образование, защото и там има проблеми. Висшето образование за сега има така добри, много добри намерения за реформи във висшето образование. Нека да се случат. Те да върват едно по едно. Как виждате българския политически живот след Борисов? Защото аз мисля, че той едва ли ще се завърне на бял кон, както пророкуваха някои следователи. Борисов няма да се завърне. Ще следим в средносрочен план дали ГЕРБ ще се освободи от неговата хватка и ще стане... ще си остане една, както е вече в момента, средно голяма партия, член на Европейската народна партия, дясно центристка, така да придобие по-европейски облик, или постепенно ще се маргинализира и ще изчезне, ще загуби влиянието си от политическата сцена. Това по отношение на ГЕРБ, а иначе българският политически живот, чудеса не трябва да очакваме. Но едно положително начало, което се задава в момента, трябва да получи шанс да се развие. Сега много е важно да има и социални политики в продължаване промяната. Да. Те казват леви политики с десни цели, с десни инструменти. Това как ще стане? Това те трябва точно да обяснят как ще стане, защото имат и много почитатели. Коментирали сме с колеги, с мои познати, просто не можахме да стигнем до някакъв така. Малко сложно ще стане. Те са по-скоро, нали, като всички хора, икономисти, финансисти, мислят повече в така десни категории. Но трябва да има и публичен натиск за леви политики. Да. Политики в социалната сфера, защото видяхме, че досегашният неолиберален модел, при който всеки трябва сам да се доказва, пък от успеха на единиците трябва да се просмукват надолу капки и за останалите, нали, да се стимулира активността на останалите, че не работи това нещо не само в световен мащаб, ами още по-малко и в България, където пък е захванато и от олигархични мрежи. Така че искам да кажа, добро начало, добри заявки, обаче трябва борба с корупцията и социални политики. Това са двете решения. А след всичко, което стана в изборната нощ, вие имате ли надежда, че парламентаризма ще бъде укрепен по някакъв начин? Ще се завърне ли добрия парламентаризъм в България? Аз считам, че се съживи парламентаризма през последните два парламента, макар че имаше скандали, макар че имаше някои гротескни неща. Да. Замирисам и този парламент на парламентите от началото на 90-те години, когато имаше остри политически сблъсъци. Сега в рамките на месец и половина е трудно да правим цялостна диагноза на един парламент за толкова кратко време, но ако в парламента, освен професионализмът върви ръка за ръка с така открития политически сблъсък с излагане на аргументи и с по-висока степен на емоционалност, без това да се превръща в самоцелен политически театър, ще имаме добро развитие.
Във всеки случай аз съм оптимист. А България е обречена на управление от коалиционни правителства, които ще управляват по-кратки периоди. Сигурно ще има и нови политически сили. Със сигурност в един момент ще се върне сблъсъкът ляво-дясно, защото сега нямаме класически сблъсък ляво-дясно. Да. Сега имахме сблъсък на гражданите и на част от либералните елити с статуквото за отвоюване на държавата, за един по-ясен публичен дневен ред, за пресичане на най-откритите корупционни практики, на най-големите корупционни практики. Но след ГЕРБ предстоят тези неща, които описах. Добре, каква цена може да плати държавата и ние гражданите в името на стабилността, за която непрекъснато говорим? Ами, гражданите първо не трябва да живеят като отделни племена. Какъвто ефект имаше противопоставянето напоследък, но трябва да бъдат готови да се съпротивляват на опита за използването на публичния ресурс и на държавата за частни, корпоративни и политико-олигархични интереси. Казано по-просто, гражданите също трябва да имат принос за промените. Значи не може да се очаква само политиците да направят промените. Да. Гражданите трябва да имат едно на ум, да бъдат толерантни, да дадат толеранс на новите управляващи, но и да имат готовност, ако се налага и когато се налага, отново да излизат на площадите. И трябва да си търсят правата, защото не може само правителството да гарантира правата. Да, защото политиката, според мен, вече не е подчинена на мнозинството. По принцип. Да, много са политическите фактори вече. Да. Вижте, примерно, ако има някакъв екологичен проблем, той се решава с граждански натиск много често. Въпросът за трудовото законодателство трябва да има нови политики спрямо трудовото законодателство, за да няма такава скрита експлоатация, така е, защото... на работещите. Но тези неща специално остават в момента на по-заден план. Нали? Много ако често, сте забелязали през често... последните месеци. Не се говори за тях. Така е. Много често хората си задават въпроса защо са ни политици, след като не работят за нас и за нашите интереси. Именно, да. Дано пък сега да случим на хора. Началото е добро, но как ще се развият нещата, зависи от комплексни фактори и от гражданската активност. Според вас, какви са възможните сценарии за балотажа в неделя? Има само един единствен сценарий. Победа на Румен Радев. Няма изгледи за някакви изненади. Въпросът е колко ще победи той своят опонент, професор Герджиков. Знаем, че ще има публичен дебат между тях, предаван по националната телевизия. Тя, между впрочем, от 2016-та не е излъчвала подобен дебат. Това беше последния. Радев и Цецка Цачева. Да, ами ето сега ще имаме възможност да видим доколко един такъв формат, предизборен формат, може да повлияе на избирателите. По-скоро може да затвърди дебатите, предизборните дебати в наши дни. По-скоро затвърждават вече съществуващи убеждения, но и добре да ги има, за да могат хората да си свират часовниците. Могат ли гласовете от Турция да наклонят везните към господин Герджиков? Не, могат да затруднят в известна степен или да... преизбирането на Радев, но само в известна степен, защото аз не очаквам всички турци в България, всички турски гласове да отидат при Герджиков. Да. Първо, не очаквам да има такава висока степен на мобилизация, както беше по време на парламентарните избори, когато те самите имаха ДПС, имаше собствен кандидат, техният лидер, кандидат за президент. Първо, значи не очаквам чак толкова висока степен на мобилизация, включително в Турция. На второ място не очаквам всички гласове да отидат за Герджиков. Защото екзит-половете сега показаха, че
има гласове и за Радев, има и гласове и за Герджиков. Така е, но... Не само за Карадая. Тази конфигурация в българския парламент, която се очертава, но все още нямаме окончателните данни, но горе-долу всичко е ясно. Вещае ли по-дълъг живот на българския парламент? Защото влиза и една нова политическа формация, която е доста агресивна. Тя е доста агресивна и ще получи трибуна да мултиплицира своите лозунги и пароли, да, които подава към последователите си, но тя има един прак на влияние. Тя не е новата атака. Каквато беше атака през 2005 година. Тя няма да бъде според мен и новия златен пръст. Да, трудно ще бъде и новият златен пръст, но със сигурност възползва се от създалата си ситуация, опозиция на зеления сертификат, ниска избирателна активност с добри структури и сега ще, нали, ще експлоатира това, което е завоювала като публично присъствие и политическо представителство, но няма да бъде основен фактор дори, в парламент. Дори че имаме 7 партии в парламент, дори няма да промени. Дори ДПС няма да бъде вече основен фактор в парламента. Отдавна отмина времето, когато те играят ролята на балансьор. Няма как да се коалират с ГЕРБ. Очакван ли беше спадът на Има такъв народ и Демократична България, според вас? Да, само да завърша на предишният ви въпрос. Според мен ще има парламент, който ще изкара поне една година. Нали, толкова ще бъде и правителството. А може и повече. Няма да се бърза към нови избори, защото съществува вероятност част от партиите да изпаднат зад борда, ако има бързи предсрочни избори. Има такъв народ, примерно, ако сега влезе в ролята, ако саботира създаването на правителство, това значи почти сигурни нови избори. А какво ще се случи с партията на Трифонов на нови избори? Никой ще се представи още по-слабо, отколкото сега прогнозирам има аз. Има и нещо друго. Ако се върнем към Елим Пелин, като заваля дъжта цяла седмица, сега като заваляха оставките няколко дни, имам предвид Демократична България, оставката на Корнелия Нинова, на Кристиан Вигенин, на председателя на нейния предизборен щаб. Можем ли да очакваме и други оставки според вас? Някои други оставки на партията, могат да се, която загуби лидерска позиция. Очакват, да. Но те няма да са толкова значими. Със сигурност на този етап не се очаква оставка на Бойко Борисов. ГЕРБ е една вождиска партия с клиентелистки схеми също така. И там хватката на Борисов върху ГЕРБ все още е много силна. На този етап, ако той доброволно не се оттегли и не даде път на нови хора, за да се спаси ГЕРБ, ситуацията е много неблагоприятна за тази партия. Тоест, в краткосрочен план аз не виждам опит и не виждам и признаци на вътрешна опозиция, която под някаква форма да притисне Борисов и да го свали. Да, но съпротивата на статуквото беше жестока по време на изборите и сега в парламент. Това е така. Те все още имат клиентелистки мрежи в цялата страна, така е, да. По линия на държавната администрация, на средния и нишия ешелон в държавната администрация, местната администрация, да не забравяме, че в повече от половината от общините управляват кметове от ГЕРБ. И в, особено в малките населени места, назначаването на различни работни места става с одобрение на местните партийни структури на управляващата партия. А пък част от хората работят в общинската администрация. Освен това, много бизнеси все още консумират това, което са получили от управлението на ГЕРБ. Тези авансови поръчки на пътностроителните фирми. Да. Не случайно те излизаха на протести заедно с босовете си, нали, когато служебното правителство нямаше какво да направи за тях. Част от парите са взети, най-вероятно изконсумирани. Не са стигнали една част от тях до работниците, но е факт, че има такива схеми. Според вас, какво ще ни предложи политическата борса? Какво ще ни предложи политическата... Еми, тя вече достатъчно интересни неща ни предложи. Сега трябва да почнем да се опитваме, да свитваме с тях и да ги освояваме. Да, може би въпросът ми трябваше да бъде дали ще ни изненада с нещо ново. Ами, близките месеци не. Просто трябва... Близките месеци ще има повече политически нали, преговори, технология на преговорите, психология на преговорите и т.н.
четвърти избори близките месеци няма да има според мен. Благодаря ви, господин Инджов. Благодаря ви за днешното гостуване. Ще ни бъде приятно в удобно за вас време да ни гостувате, за да правим тези анализи, особено вашите мнения са много важни за нашите зрители. Благодаря ви много. И аз благодаря.